Здравейте! Hercules Game Theater XP. Звукова карта от далечното минало. Какво ще я правим? Може би ще изхвърлим в буклука. Логиката за това е една и тя е много проста. За тази карта в момента няма драйвери. Последният драйвер, който е излизал за тази карта, това е за Windows XP и то 32 битова версия. При това положение, това устройство, колкото и симпатично да изглежда, не може да се използва с днешните операционни системи. Какво може да направим, освен да го изхвърлим? Да погледнем малко по-близко. То се състои от две части. Това е, ето е тази платка, която се монтира в компютъра, и ето е тази кутийка, както виждате, с звукови интерфейси. Ето и отзад, към която ние подключваме нашите външни звукови устройства. Тази кутийка се свързва с тази платка посредством ето е такъв кабел с 44 пинов кабел, като допълнително в страната, която отива към компютъра, има и такъв USB конектор, който служи за включване на тези 4 USB-та. Тук имаме 2 и тук имаме още 2. И така, какво може да направим? След като нямаме драйвери, съответно не можем да използваме тази платка, въпреки че тя изглежда доста интересно. На нея има ето такъв аудиочип на фирмата Crystal CS4630. Има два кодека, които имат 4 входа и 2 стерео изхода. Тоест, 2 чипа, имаме 8 изхода. Входовете съответно са един вход за микрофон, моно, който може да се включва усилване 20 дБ. Имаме вход линеен, лайн, вход ето го линеен, вход CD и още един вход AUX. Също така, ето 2 чипа и тази красива кутийка, както виждате, тук е написано Game Theater Hercules XP. Тук имаме геймпорт за старите джойстици. Тук имаме вход линеен, вход микрофон и изход слушалки. Като микрофона и слушалките са с допълнителен потенциометър. Интересното на микрофонния вход е, че той е с възможност за изключване. Когато завъртим до край, щраква, съответно микрофона се изключва. Отзад имаме 5+1 аудио изходи, централен, сараунд, задните, десен и ляв, имаме централен и субвуфер, т.е. за басовата тонколона, като предния и задния изход се дублират с жакове. Допълнително тук имаме и
комплект цифрови входове и изходи. In-out, съответно коаксиални и два оптични. И допълнително имаме два порта MIDI In и Out. Каква е идеята? За да можем някакси да съхраним това красиво устройство. Идеята е да се откажем от тази платка, за която така или иначе няма драйвери, и да се опитам да свържа някакси това устройство, така че да можем да използваме неговите входове и изходи. Чисто по аналогов принцип. Тоест да закачим някакви кабели, на които да има жакове, които да могат да се включват към съответно звукова карта и да използваме този аудио интерфейс. За целта първо трябва да го отворим, за да видим как е устроен и какво можем с него да направим. За да отворим тази кутийка ни трябва отверка и малки клещи. Какво имаме вътре? Както виждате, цифровата част на нашата звукова карта е изцяло на тази платка. В това устройство нямаме цифрови интерфейси, които са свързани с звука. Имаме, това е чипът, който представлява USB Hub. За съжаление, той е от версия 1.1. Тоест, единственото приложение, което може да е, това е за някаква клавиатура или мишка, но той е от бавните интерфейси, за съжаление. Тук има едно малко чипче, ето е това, което управлява захранването на 4 USB порта, т.е. един вид защита. Тук има няколко цифрови интегрални схеми, един от Tron, които отговарят за MIDI интерфейса и за геймпорта. Тези две интегрални схеми представляват интерфейс и те се използват за цифровите входове и изходи. Съответно оптичен и коаксиален. Коаксиалният, както виждате, е направен с трансформатор. Аналоговата част се състои от няколко двойни операционни усилвателя. Това е за изходите, съответно 3 интегрални схеми по 2, 6 канален, да кажем буфер усилвател, който е за системата 5+1. Съответно тук са тези чинчове, а отгоре на тази платка са допълнително двата жака и още един чинч.
Освен това, тук имаме един 5 волтов стабилизатор. Ще погледнем и насам. Това е платката, към която са включени слушалките и микрофона. Тази част, този потенциометър, заедно с този двоен операционен усилвател се използват за усилвател за слушалки. Този четворен операционен усилвател заедно с този електронен ключ и с този потенциометър се използват за микрофон. Двата входа линейни излизат директно. Те нямат активни елементи в своята верига. И тук от тази страна имаме два USB входа и един геймпорт. Както виждате, тук също няма активни елементи. Активните елементи са ето в тази част. Освен това, на горната платка имаме още два USB порта. Те са от задната страна. Коаксиален оптичен вход. Общо взето, това е цялото устройство на този външен модул. От основната платка, която се включва в компютъра, ето е тази платка, през кабела, през този кабел се захранва и това устройство, като то получава две захранвания. Едното захранване, това е 5 волта, които се взимат директно от системната шина и те захранват USB хъба, съответно USB изходите и съответно тези цифрови интегрални схеми. На самата платка има стабилизатор 9 волта, ето го е тук, ето този малък чип, който постъпва също на тази платка. Той минава през това съпротивление и през този стабилизатор, който също е на 5 волта. Но тези 5 волта се използват за захранване на аналоговата част. За да можем да се откажем от тази платка, съответно ние трябва да захраним това устройство по някакъв начин. Моята идея е да използвам за тази цел USB входа, който е закрепен за кабела, който първо ще захрани директно цифровата част, а аналоговата част ще се захрани, тъй като ако се захрани директно, ние ползваме 5 волта за аналоговата част, но ако пуснем директно 5 волта от цифровата част, то заедно с тези 5 волта ще влезе и много шум. За тази цел аз реших да използвам ето и такъв стабилизатор с повишаване на захранването. Тоест ще му подам ще му подам 5 волта от цифровата част, а на изхода ще получим 9 волта, които ще захранят този стабилизатор, който съответно от 9 волта отново ще произведе 5 волта, които ще захранят аналоговата част. Ще се надявам, че по този начин шумове от цифровата част няма да постъпят в аналоговата. За връзка с източник на аналогов сигнал, там съответно компютър или
звукова карта. Аз реших да използвам оригиналния кабел. Ето го. Като ще го отрежа в тази част, която отива към звуковата платка. Ще разчистя този участък и съответно ще прозвъня съответно сигналите и ще запоя ето и такива жакове. Съответно на нас ще ни трябват 3 жака за Surround 5+1 и допълнително още 2 жака за слушалки и за микрофон и един жак за линейния вход. Тоест 6 жака съответно ще поставим. Съответно аз реших да не използвам, поне в този вариант до сега, да не използвам цифровите входове и изходи, както и геймпорта и съответно MIDI порта. Според мен това няма да е голяма загуба, като си ме в предвид, че тези портове се ползват, да не кажа много рядко, но почти никога. Аз прозвъних изходите на този модул и се получи ето и такава таблица. Съответно имаме две маси. Цифрова маса и аналогова маса. Ето тук съм ги отбелязал. Като двете маси се съединяват през съединителния кабел в платката, която се включва в компютъра. Това става чрез ето и този дросъл. На външния модул има място, където ето и тук, където съответно може да се постави такъв дросъл, така че двете маси да се обединят в този модул, което трябва да направим, тъй като тази платка, която е в компютъра, няма да се ползва. Допълнително на този куплунг, ето и тук на този куплунг, имаме два пина, които отиват в USB и съответно имаме USB плюс, който ние ще използваме за захранване на цялото устройство, като него ще трябва да го съединим с 5 волта, които идват от компютърната платка. Тези 9 волта, които идват, съответно ще изработим чрез тази платка. Както виждате, всичките съм ги извел. Съответно ще трябва сега да отворя този кабел и да проследя къде отиват, за да монтирам в тази част ето и тези жакове. Преди това обаче ще монтираме ето и тази платка. Ще трябва да съединя втори крак с 18, за да подам захранването от USB-то на входа за 5 волта.
Продължавам работата върху този звуков модул. Това, което трябва да направя сега, е да поставя кондензатори на входа на тези операционни усилватели и да подам една втора от захранващо напрежение на инвертиращия вход. Ако погледнем по схемата, ето е. Ще махна ето това съпротивление и вместо него ще сложа кондензатор. А тук ще направя делител общ. Тези две съпротивления трябва да са еднакви, например 2,7 кОм и кондензатор 100 микрофарада. Ето такава схема, която сега ще започна да правя. И кондензатор тук вместо това съпротивление. Ето е така. Значи аз поставих навсякъде допълнителни кондензатори. Ето тук. И още ето е този. Като за поляризиране на операционните усилватели аз направих ето такъв делител с две еднакви съпротивления от 2,7 кОм и кондензатор към маса. От тази средна точка, в която имаме половината от 5 волта, т.е. 2,5 волта, подадох през съпротивление по 100 кОм, тук и тук 2, подадох напрежение на неинвертиращия вход на операционния усилвател. По този начин се получи влизане в режим на тези операционни усилватели и заедно с кондензаторите на входа тази част от схемата заработи. В тази част на платката аз запоих едно мостче, ето и тук и това, с което елиминирах сигнала муте, тъй като той беше задействан. И в момента той не действа. Тези транзистори, тези 4, тук има още 2 и още 2 има на платката с усилвателна слушалки, вече не се отпушват и съответно не блокират изходния сигнал. И накрая тази платка, първо тук също поставих два кондензатора, ето този и този, които да отделят входа на усилвател за слушалки по постоянен ток от източника на сигнал. Микрофонният канал не получаваше захранване на жака за електротен микрофон. Там се получаваше това, че този транзистор, който беше тук, когато се отпуши, напрежението спада и съответно не може да се получи. Ще се опитам да го нарисувам какво се получаваше. От ключето за включване на микрофона, който взимаше от плюс 5 волта, който взима от плюс 5 волта, тук имаме ключ на потенциометър, постъпва през едно съпротивление на един транзистор.
В колектора на този транзистор имаме съпротивление също към плюс 5 В, а от тук идваше на един прав транзистор в емитера. Съпротивление към плюс, а в колектора отиваше на изхода на жака, като тук имаше още едно съпротивление. Има още едно съпротивление, като тези две съпротивления са равни по стойност 5,1 килома. И тук идва на микрофон. Какво се получава? Когато този транзистор се отпуши, то съответно отпушва този транзистор, но тъй като прехода база емитер на този транзистор се оказва в права посока, напрежението, когато тук е ниско, то съответно и напрежението на емитера става ниско. И съответно в изхода не можем да получим половината, примерно, от захранващото напрежение. 1/2. Или 2,5 волта, което е нормално напрежение за поляризиране на микрофона. Би трябвало в тази точка, която е тук, да има съпротивление, при което транзистор ще се отпушва, но няма да се сваля напрежението в емитера. Но такова съпротивление няма и когато се отпуши, не знам дали това е оригинална схема или такова, но тук не е работено и според мен това е недоглеждане на инженерите, които са проектирали това устройство. Ако имате случайно някакво друго обяснение за това, може да напишете в коментарите. В случая аз какво направих? Аз махнах този транзистор и съединих емитер с колектор, при което напрежение, поляризиращо за микрофон, идва постоянно. Ето ще ви покажа. Ето и тук. Ето и тук е първият транзистор. Обратният, който се отпушва, когато се отпуши този ключ, когато се включи този ключ, и от него отива нагоре. Така, ето това е съпротивлението в колектора на този транзистор, а от тук, под интегралната схема, идва директно на базата на този транзистор. Никаква друга причина за спадането на напрежението в входа за микрофон аз не намерих. И когато направих сега, както виждате, тук съм поставил мостче, напрежението на микрофона стана каквото трябва да е и микрофона да заработи. За усилвател ще ползвам ето такъв DVD плеер с вграден усилвател и две малки тон колонки. Ето. Те са включени. Ето, съответно, имаме и звук. Първо ще пробвам микрофонния изхода за слушалки. Сигнал ще подавам
от този телефон. Така. Както вече казах, предните изходи съединих заедно с изхода за слушалки. Така. Така. Ще включа в изхода за предни тонколони, като съответно трябваше да включа и този кабел. Както виждате, работи хубаво чисто. Но всъщност операционните усилватели, които са на тази платка и които са свързани към изходите, усилват съвсем малко. Те усилват 2 пъти. И те са по-скоро буфери, отколкото някакви съществени усилватели. Същото, разбира се, и в микрофонната, в канала за слушалки. Ще включа задните. Така. Това са входовете и остана централен и бас. Те нямат жакове, затова ще ги включа с чинчове. Така. Както виждате, също работят. Това е само единия. И само други. На басовия канал усилвателя, който е на тази платка, е линейен. Нямаме филтрация на ниски честоти, което до някъде е добре. Всъщност може да го ползваме като някакъв просто изход. Ето го нашия звуков модул, вече поставен на място, включен към компютъра и в момента звука минава през него. Ето това е входа от микрофона, а това е изхода към слушалките, с които прослушвам това какво се записва. Тук имаме регулатор за силата на микрофона, който вече действа. Виждате. И съответно регулатор за слушалки също. От задната страна използвам изхода за предни тонколони, от който изход съм включил
Ето е този усилвател, който заедно с тези колонки е за слушане на компютъра, т.е. колонки на компютъра. Когато се налага да ползвам микрофон, съответно от регулатора за усилване, намалям този усилвател, така че да не става микрофония. Какъв проблем се получи? Получи се такъв проблем, че когато включих USB кабела към компютъра, в звука се появи характерният цифров шум, който беше така доста отчетливо слушан, но когато го прехвърлих към външно захранване, сега ще покажа. Ето към тази кутийка, която е захранване за 10 USB порта. Ето тук е включен нашия модул за захранване. И когато направих това, съответно шума в звука изчезна напълно. В момента микрофонният изход от този модул е включен в линейния вход на компютъра, което е добре, защото избягваме шумовете на микрофонния усилвател на компютъра. И така, това е всичко. Както виждате, успяхме да съхраним този красив модул, за да може да се използва.